Ще ви разкажа още няколко интересни функции, които има нашия електронен магазин и които могат да ви бъдат полезни. Една от тях е функцията сравни. Ето, нека отворим няколко от продуктите ни, които са в категорията маски. Отваряме продукта. Виждате, че под бутон добави в количката имате бутон добави към списъка с желания, както и линк сравни. Тискаме го. Отваря се прозорецът, в който се сравняват няколко продукта, при което е необходимо да добавите още някой продукт, с който да правите сравнение. Затваряме за сега този прозорец. Отваряме друг продукт, в случая почистващо мляко на TND от серията витамин С, и отново натискаме линка сравни. Ето, виждате, сега присъстват и двата продукта. Имате кратко описание за всеки от тях. Имате тяхната цена. И евентуално можете да направите сравнение. Също от тук можете да махнете някои от продуктите. Махаме примерно маски моеж за бюст. И добавяме още два продукта от серията витамин С. Ето по този начин. Така, искаме да добавим още един. Добавяме околошния крем от същата серия. По същия начин. Бутончето сравни. Както виждате, сега се визуализират трите продукта, всеки със своята цена, със своето описание. Така че бихте могли да направите някакво сравнение и да изберете всеки един от тях посредством бутона добави в количка. Примерно спряли сме се на осветяващия тон за лице. Втискаме го. Ето, той е добавен в кошницата. За да разберете как се работи с кошницата и въобще как се купуват продукти от нашия електронен магазин, изгледайте видеото, което е посветено на тази тема. Друга интересна част от нашия сайт е секцията ни с статии, посветени на здравето и красотата. Ето как изглежда тя. Статиите са разположени в три колони. Като при желание да прочетете цялата информация за всяка една статия, е достатъчно да натиснете бутона прочети целият текст, при което статията ви се зарежда. В този конкретен случай статията е разделена на три секции. За да прочетете всяка една от тях, е необходимо да натиснете върху заглавието на съответната секция. Ето така, при което се отваря допълнителната информация. Отново кликваме върху заглавието на съответната секция и отново ни се отваря допълнителната информация. Отстрани, както виждате, имате популярни статии, които хората обичат и предпочитат да четат, така че може да разгледате и тях. Може да се върнете в страницата за всички статии, ето от тук. Отново се зареждат всички наши статии, или ако предпочитате да ги виждате в три колони, можете през навигационното меню с бутонът полезно да отворите този изглед, който виждате
всички наши статии, които сме публикували до момента. Ако някои от статиите ви хареса, бихте могли да използвате бутоните за споделяне в социалните мрежи, които са под краткия текст, описващ всяка статия. Както виждате, има връзка към Facebook, Twitter, LinkedIn, изпращане към имейл. Ето така изглежда прозорецът, когато решите да споделите дадена статия. Така че има различни опции за това нещо.